нещо. Оня ден, даже сега тук гледам едно момченце. Седи отвън и викам: ай, момченце, ти откъде взе този билет да влезеш? Той вика: ми от татко. Вика: къде е бащата? Той вика: ми той се върна вкъщи и търси билет. Има ли лудогорци? Има ли лудогорци? Абе, вие как десахте Славия 6-0? Мали! Това беше голяма работа! Ей, само искам да ви кажа, треньора на Славия го буди жена му рано сутрин и вика: ей, ставай, 6 часа е! Той... Ставай, вика, 7 часа е! Той вика: чакай бе, аз мислих, че са само 6 гола, бе! Ай, понеже и Боби Михайлов е тук, аплодисменти за Боби Михайлов! Искам само да го питам, Боби Михайлов, като е вече отговаря за УЕФА, предлагам до година Шампионската лига се играе тук в Разград. Предлагам да се играе на стадион Арена Лудогорец. И Лудогорец да са домакини. Ако ме разбирате. Сега искам да ви поздравя с една песен. Само да чуя тук жиг, тук да чуя так. 3-4. Се доближава една мъртво пияна. Дъха й е страшен като на змей. Пияна е даже от Иван и Андрей. Пресе е две огромни гълма силикон. Прилича на малък разгонен бизон. Мъжа й бил мутър, но му слагала рога, защото чула, че живота бил радост и тъга. И после им разправа, че била интелектуалка и чела философия едва ли не от малка. Говори ми нещо за Сократ и за Сенека, ама ти оттегли си на чушкопека. Как им не обръзна е и същи салки. Конкретната са не променя свирки за парцалки. Паси тъпите кифи, паси тъпия сюжет. С тия думи слагам края на тоя комплект. Аре бе го тука. Седеш на свърта и искаш валута. Я пък съм скръмца и няма да ти дам. Стая ти важна, че родиш без гаща. Това софиянките немате сам. Седеш на свърта и искаш валута. Я пък съм скръмца и няма да ти дам. Стая ти важна, че родиш без гаща. Това софиянките немате сам. Я гледайте хотел! Да чуя! Так! Дълги крака, малка стегната цица, мирише на парфюмена ютеница. Живеела в Люлин, била Маркова пичка, познай как се казва Димитричка. Обаче настоява да наричам Диди, в противен случай щяло да ви се обиди. Вече немало мъже, всички били педали и тъпите им ги номера и ги били писнали. Пие само шампанско и са струвили